Ще ви представя автоматизираната система за решаване с осигуряване. И тази версия спада основната и да може, която се изразява следното. Това е специализирана система на свършването на шерестното осигуряване на открити рудници. Алгоритмите, повечето от които са оригинални, отразяват аспектите на шерестното и геодезическата наука, технологии и предоставяне. Системата е насочена към потребителя, като помага с подходящи пробни панели, многовариантни решения, възможно за справянето на грешките на шерестното осигуряване. Това са основните области на приложение на системата. Те са подрядни изчисления на моторни мрежи, обработка на фотометрична снимка, определяне на обеми, тригонометрична и геометрична нивелация, определяне на вектор на преместване, изчертаване на планови разрези на открити рудници, създаване, поддържане и използване на базови данни за моторни мрежи и работна основа. Сега искам да ви покажа няколко екрана от работата на програмата. Това е модул за базови данни, който позволява да бъдат записвани различна информация за точките, а това е екранът модул за сечка назад, където съм показал връзката с базата от данни. Също така, като позволява резултатите от изчисленията също да бъдат записвани в тази база. И накрая искам да покажа един интересен модул за написване на точките на равната на стъпалата, след да се чисто линиите. Тук съм ги задал със след завъртане и по-малко височина на тази височина се задава в милиметри и тя не се променя, независимо от мащаба, не се променя в различните мащаби. А тук също този